Ще отворя тази кутия. Внимание! Отварям. Тежко е да си откривател. Уж откриваш нещо ново, а откритието ти внезапно експлодирва и те прави на прах. И въпреки той, явяват се нови откриватели. Ами, къде ли са приятелите ми? Димби! Домби! Мокси! Къде сте? Кой вика? Кой сте вие? Фокусникът Чарли. Ти ли викаше? Кога? Ей, лапак. Какво представляваш? Лиско. Охо, така. А кой е Лиско? Ако ви заразправям, ще мръкне и ще съмне. Аз пък търся една полянка. Каква полянка? Малка и леко заоблена. Защо вие? Какво ще я правите? Там оставих някои неща и един куфър. Голям, с надпис "Не пипай". Какво значи не пипай? Това значи "Не пипай куфъра". Аз ще си вървя. Внезапно се сетих, че имам неотложна работа. О, и ще ме оставиш да се лутам сам? Вървете направо. Не, ти ще ме заведеш на полянката. Много ли държите? Да. Всъщност, полянката е тук, около куфара. Аха. Всъщност, аз отворих куфара и някаква кутия. Най-незначителната. Готов съм да си понеса наказанието. Това ми харесва. Гръмна ли добре? Ох, не тия работа. Приятелите ми се намериха чак на другия край на гората. Аха. Но всеки миг ще се върнат. Връщането, както и бягането, е любимото им занимание. Като отвори куфара, поне направи ли някой фокус? Нали ви казвам? Имаше експлозия с илюминации. Не всеки може да прави фокуси, Лиско. Знам. Ти се много знаеш. А кога ще дойдат приятелите? Момент! Домби! Димби! Мокси! Елате! Пак ли ще взривявам? Няма, Мокси. Здравейте, приятели. Радвам се, че се върнахте. Това е Чарли, фокусник. Куфарът е негов. Здравейте. Направете фокус, моля ви се, много обичаме фокуси. Добре. Внимание. Какво е това? Кърпа. А това? Яйце. Така. Това, както видяхте, е яйце, а това кърпа. Разгледахте ли ги? Да. Внимание, завиваме яйцето с кърпата, търкаме. След това погалваме кърпата с магическата пръчка, която стои до куфара. Както виждате, яйцето изчезна. Изчезна, ама в кърпата. Такива фокуси мога да правя и аз. Завиваш яйцето в кърпата и готово. А ти какво искаш? Да изчезне кърпата, а не яйцето. Това се казва фокус. Може ли да изчезне кърпата? По този въпрос не съм мислил, но ще опитам. И така. Яйце. Така ли? Да. Кърпа. Така ли? Да. Започваме да търкаме. И виждаме как кърпата постепенно се смалява, стопява. Още повече се стопява и накрая изчезва. Ето яйцето. Нито помен от кърпата, така ли? Така. Наистина изчезна. Това е фокус. Този човек ми взе акъла. Кърпата изчезна. Видяхте ли? Лиско, хареса ли ти фокуса? Много. Видя ли как нещо, което допреди малко го имаше, сега го няма? То, че го има го, но къде? Това се питам. Не може да изчезне съвсем. То съществува някъде. Според науката, нищо не може да изчезне безследно. Лиско, откъде тези думи? Не, Лиско е прав.
кърпата наистина не се е изпарила. А не може ли да се появи? Може би може. Ще се опитам, но трябва да пазите тишина. Тишина, внимание. Ето сега започваме да трием яйцето от всички страни с ръце, почукаме го с магическата пръчка и кърпата бавно започва да се показва. Отначало едно крайче, после още малко, половината и накрая цялата кърпа. Според мен, този магиосник може да накара да изчезнат сумати неща. Дървета, хора, паяци. Чак пак толкова. Какво? Като нищо. Цели гори могат да изчезнат. Камъните, планините. Глупости. Айде пак, Лиско. Пак той не вярва. Защо, Белиско? Какво те прихвана? Вече казах. Чичо магиосник, верно ли е това, което бъбри Лиско? Не знам. Как да не знаеш? Според мен този, който твърди, че нещата, които изчезват, продължават да съществуват, защото нищо в природата не се губи, трябва да докаже това. А как? Лиско твърди, че нищо не може да изчезне безследно. Защо не го изчезнете на бърза ръка? Него ли? Съгласен ли си? Аз, когато бях в гнездото на орела... Не те питам къде си бил. Съгласен ли си да ти изчезна? А после в стомаха на акулата... Чуваш ли какво ти казвам? Той се прави на ударен. Колкото си иска. Нали много знаеш, Белиско? Щом твърдиш, че такова... Аз, например, не бих посмял, защото те да знам, ако изчезна и дали ще ме проявят отново. Появят. Така не, появят. Добре. Съгласен? Да. Съгласен си да изчезнеш, така ли? Да. Застани тук. Къде? Дето сочи пръста ми? Тук ли? Не, тук. Защо тук? Застани където искаш. Ще позволите ли преди това да пия вода? Вече бяга. Иска да драсне. Не, сега ще покрия Лиско с тази кърпа и ще го изпаря. Какво значи да ме изпарите? Ще те превърна на пара. Тогава ще видим дали нещо, което го има, не може да го няма. Защо трепериш? Опашката ми трепери. Тя няма нищо общо с мен. Сега ще проверим, изчезват ли или не изчезват предметите. Нека си разправя, че бил ту в гнездото на орела, ту в стомаха на акулата и не изчезнал. След малко ще изчезне и вече няма да го има. Тимби-мимби-тири-тимби, таратомба-каратомба, кайтар-тал-пиво.